празничния 24 май венци и цветя бяха положени пред паметника на солунските братя. В двора на Национална хуманитарна гимназия Свети Свети Кирил Методи, бивша Солунска, се състоя празнична програма, на която училището изпрати своите абитуриенти випуск 2016. Христина Шопова, заместник-кмет по хуманитарните дейности, поздрави присъстващите. Директорът на хуманитарната гимназия Марин Митов също отправи поздрав към своите възпитаници. Това е като че ли най-българския празник, празника на българската просвета и култура и славянската писменост. Най-важното, което те трябва да имат, е самочувството, че са добре подготвени и че могат да се справят в живота. Ами определено не ми е много весело. До сега беше лесното, от сега нататък почват трудните неща в живота. Осъзнаваш го? Да, отдавна съм го осъзнавал. Чувствам се много подготвена. НЕХИГЕ наистина е много така елитно училище и наистина дава доста добра подготовка за живота като цяло и учебните предмети и нали, това, което учим като съдържание. Но наистина учителите са много готини като хора и наистина се чувствахме много добре тук. Наистина. Учениците от хуманитарната гимназия се включиха в празничното шествие до зала 22 септември.